Здравейте, YouTube, аз съм YotoBG и днес играем Hero Zero. Тази игра на мен ми хареса, затова ще играя сега на нея. Но ще играя малко време. Затова който не знае, ще покажа всичко. Значи, сега ще започна от самото начало. Това е твой герой. Тук има за сила. Това е колко демидж биш, после ви покажа за такти. Това е за издръжливост, колко кръв имаш. Това е като повече техника, да правиш цена да удриш по-силно и по-технично, а това е за да отбягваш удари. Мисии. С тези мисии пълниш този левел. С тези мисии, значи на 10 на първо, като си от първо ниво, като сте, като започнете да минавате мисии, има един град. Като станете 10-то ниво, има втори град. А като станете 20-то ниво, има трети град, това деца сега. Като станете 34-ти, така. Магазин. В този магазин си купуваш дрехи. Тези дрехите са хем се намаляват, хем се увеличават. Понякога различно. Ето това, като станеш 10 левел, дава ти такова. Ето такива трябва да ги купиш, те са по една пончка. И купуваш ги и като се биеш, те ти помагат. Ето тук се продава, тук забравя какво се правиш, а тук е този предмет сега, като го сложи тук и мога да го променя в тези видове. С дуелите. Примерно сега ще атакна това момче. Виж, че мятам такова, имам хубаво повече демидж. Той като ми мята 300 демидж, той вече ми свърна по 300. Бил го. Сега, като го биеш, ти дава хем пари, хем слава. Тези... това е мисия пак за един ден. Това са тренировки за тези. И това са мисии, такива специални мисии, да търсиш хора, да намираш, да взимаш улики и така нататък. Тези си правят бустър, нещо като бустър за работа, бустър за умения и за мисии. Тези ти ги дава за 7 дена и са много хубави. Така, друго концо. Това е отбор. Значи, моят отбор са само българи. Наш отбор е гордо силен и слаб. Първото сега на линия, той е най-силният, той е направил този отбор, не знам. Той е най-силният от нашия отбор. Сега ще му пиша. Той се казва една. Класации. Тези класации са класация за герои. Там топ 10. Ето. Пъй може да ги пишеш примерно по име. Отбори. Това са отборите. Топ 10 отбори. Това са с по 100 точки. Това е много добре. Лигата. Това е за... Сега ще ви покажа после за дуелите. Аз съм на 25 място. На топ 10 това съм го атаквал. Драгон, да. Той е на първо място с 97. Седмичен турнир.
там за седмицата. Аз съм на 277 място за седмицата, по колко такова печелиш. Тя печелят по 1 милион. Колко слава, там опит. Колко опит, аз съм на кое място не знам. За слава аз съм на 197, а за отборна слава сме на 3-то място в топ 10. Вау! Това е много добре. Даже прекалено добре. Сме се развили много. Принцип, не знам. Не знам как се купуват тези пончики. Тези пончики се купуват май с пари. Ето, купете сега. Име, фамилия, улицата там да ви занесат, пощенски код, град или село, държава България, разбира се, и си пише майла. Да ви покажа за лигата. Значи в дуелите, като влезнете, и тук има лига. Тази лига, то е 17-то ниво, то е 31-во и то е 17-то. Значи, аз сега мога да атакувам, ще атакна, то е 17-то ниво с 41 купи. Вижте какво правя сега. Гледайте. Пропусни за мой по-бързо да случи атаката, готово. И получих 10 такива. Като събера 99, дава ми 120 минутки и 6 увеличаване на базовите показатели. Какво още? Ето сега ще атакна в дуел. Ще атакна... Ето някакъв зелен. 22 ниво. Аз тия 22 тия са ми за мен сили. Вижте го това с легендарна маска. Не го бих. Да ви кажа, не е важно как се облякам. Или с какви легендарни, или обикновени, или... Вижте аз с колко легендарни съм и колко рядки съм. Вижте, с 2 легендарни и 2 рядки. В принцип, аз съм за по-обикновени, защото ти дават повече пари, като ги продадеш. И ти повече такова, такива рядките си по всичко ми напълнят. Това е легендарен. Ето. Сега... Може да е това за клипа. Да. Сега да видим какво ще направим. Мисията още не е такова. Сега тая. Да, вижте. В очах още да ви показвам. На вас всичките. Ето къдолу са ми приятелите. Копелдахин и Прото. Тук, като искате да изпращате за отбор, ако искате да изпратите SMS, натискате отбора. Като натисне се сами отбор, пише изпратете. Изпращате и то само ви пише, може ли да влезна в вашия клан и те или ви приемат, или ви игнорират. Т.е. казват не. Затова аз винаги, като трябва да влизам в такова, винаги си бия да си пише си мое такова. Своя си пиша там, може ли да влезна, искам с отбора ми да е хубав и така нататък. Да. Това ще е за този клип. Много е кратък, но някакво да заснема. И ще снимам на друга игра. И чао.